неща, хора, аз съм Ради Георгиев. Искам само да ви кажа, че аз и едни мои приятели правим нов клип, нов канал в YouTube, който се казва The Best Football Star. Превод. Най-добрите легенди на света. Така ли беше? Не знам. Но там може да го намерите. Сега сме открили само един клип. Може да се абонирате. Там харесвайте клиповете. Оставите коментари. Може да оставите един коментар и до този клип. Ако видите на другия канал, пишете в моя канал какво искате да направим. И такова. И една подобност. Там говорим на английски. Надявам се този клип да ви е харесал, както и клипа в The Best Football Star. Надявам се ви е харесал. Абонирайте се, дайте лайк и до скоро!